Добре, как се казвате ви? Светлана. Светлана? Да. От кога имате алергията? Ами от 4-5 години. 4-5 години? Да. Какво се изразяваше? Кихане, кашляне, сълзени в очите, обриви. Почти всички видове, които са алергия. Към неустановени неща. Добре. При лекари ходихте? Да, ходих. Правихме тесто и не можаха да установят точно. Какъв беше резултата при лекари? Много лекарства изпих. Много лекарства изпих. Почти никакъв ефект. Почти никакъв резултат? Почти никакъв. Накрая кортизоновете започнаха да ми бият, което имаше ефект. Но... Добре. Дадох ви билките, какво стана? Еми, спих ги. Всичките с сиропа са много добре. Почти, значи много слабо така ми е останало от алергията. От алергията? Просто много слабо, без никакви лекарства в момента. Кихането, кашлянето? Значи кихането е съвсем слабо така на моменти, но въобще нямам нужда от лекарства. Обриви не съм получавала още ти лято, защото преди от слънцето се изрива. Много ли бяха обривите преди? Ами на моменти много. Сега? Няма. Това лято, то вече ще си отиде лято. Да, не, това лято не ми се е случило да се дегам. Е, да, но пиете значи, билките. Да, да. Значи има ефект има, от билките. Има, има много, да. На практика, какво ще се окаже? Че билките може да са по-добри от лекарствата? Да, да. Лекарства просто толкова много смених. Ефектът беше почти никакъв. А сега? Сега съм без капки за нос, без капки за очи, без мехлем, без капчета. Без нищо. Да. Колко време пиете билките? Ами, колко време? От май месец? Май, юни, юли. Да. Трети месец. Трети месец. Долу горе, алергиите за толкова чумя. Да. Ами, добре. Аз се радвам за резултата. И аз се радвам. Това е наш общ резултат. Да. Тя е стриктно изпълнява. Мой да, и ваш, да. Да. И добре. Как се чувствате костите? Вие преди имахте проблеми с костите, нали? Да, да. Ами е по-добре. Как е? Добре. Кости също трудно се лекуват. Ами добре. Кръстните боли. Кръст и гръб. Както ги пия, не ми се случва да ме заболят. А, това е важно. Да се надявам, че няма да ми се случи зимата. Да, няма да се случи.